Гледате Healthy Morning, какво представлява българският вариант на коронавируса, колко е опасен и какъв е ключът за преодоляване на пандемията. Предстои разговор с доцент Любомира Николаева Гломб, която е ръководител на отдел вирусология към Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте, доцент Гломб. Здравейте. Благодаря, че отново сте в нашето студио. И аз благодаря, че отново ме поканихте. Започвам с този въпрос за овладяването на пандемията, защото мисля, че всички много ни вълнува. Вървим ли към това, към преодоляване на пандемията от COVID-19? Ще видим. Знаете, че аз не обичам дългосрочните прогнози. В краткосрочен план за момента нещата, поне за България, вървят много добре, но да, в този глобален свят виждаме какво става в Индия, където също преди време нещата вървяха много добре. Така че да не казваме хоп, преди да сме скочили, да не се удавим на край Дунава. Човечеството като цяло ще преодолее тази пандемия. Кога ще стане, ще видим. Определено смятам, че научният ресурс е достатъчно голям в световен план, че имаме всички шансове тази пандемия да бъде по-кратка от предишните, с които се е срещало човечеството. Вие присъединявате ли се към това мнение на много експерти, включително и на здравния министър, че до средата, до края на лятото може да има достатъчен имунитет, за да кажем, че сме поне към края на сериозния етап от пандемията? Не смея да взема толкова конкретно решение. Не за друго, защото знам опитът, който натрупа Бразилия. Бразилия през миналата година, ако си спомняте, по време на нашето лято, те изпращаха едни много страшни снимки, подобно на тези, които са сега от Индия. Имаха недостиг на кислород и така нещата бяха най-тежки в един вътрешен техен град, град Манаус, който е изходното място за експедиции навътре към амазонската джунгла. Т.е. това е в един екваториален климат, горещо, влажно. И тогава много хора в Манаус се разболяха. След това бразилците направиха много обширно сероепидемиологично проучване с цел да се види какъв е колективният имунитет в града. Това беше много добър. Беше 75%. Тоест, от тяхното изследване тогава излезе, че 75% от хората имат някакъв имунитет срещу SARS-CoV-2. Обаче сега, именно в град Манаус, се вихри нова стабилна вълна, при която виждате, че се зароди нов вариант, бразилският, и който доста така поголовно коси население. Защото вече е доказано, че COVID-19 може и да повтаря. Така, въпросът с повтарянето също не е научно обоснован, защото има едни много ясни научни критерии, които да кажат кога повтаря даден вирус. Трябва да се докаже, че първо да имаме секвенцията на вируса, който ни е заразил първият път, да знаем какъв вариант е бил. След това да се докаже, че имаме за втори път SARS-CoV-2, т.е. PCR позитивен, а не защото сме вдигнали температура или имаме подобна симптоматика. Трябва да бъде доказана етиологично диагнозата и после трябва да се секвенира и този втори вариант, вируса от второто ни разболяване, вече да видим дали е различен от първия. И тогава само можем да кажем, че ни повтаря. Документирани случаи има на наистина реинфекция. Документираните случаи са 72, но тези, които се проучват, са около 40 хиляди. 72 от 40 хиляди? Само 72 случая са доказани, че имаме случаи на реинфекции, но съмнителни, които тепърва ще бъдат доказани, нали, с съответните научни и лабораторни методи, са около 40 хиляди. Пак тези 40 хиляди са пренебрежимо малки на милионите, които до момента са инфектирани. Колко бяха? 160 милиона, да не бъркам. Около толкова. Възможно ли е реинфекция с друг вариант на вируса обаче? Да, напълно е възможно. И това е в критериите за реинфекция. Че трябва да е различен от този вирус, от който за първи път сме боледували. И пак ви казвам, случаите на реинфекция са относително редки. Може би това се дължи, че наистина е стабилен относително имунитет. Може би предишното ни заболяване прави следващото ни заболяване да протече леко, почти безсимптомно и да не се налага да ходим по лекари да се изследваме. Като споменахте Бразилия,
Сред най-вакцинираните места са Сейшелските острови. Там има повече от 60% от населението, които вече са имунизирани. Сега стана ясно обаче, че отново се затваря всичко заради високият процент на заразени. Има огромен ръст в последните седмици. Можете ли да ни обясните какви са причините за това? Първо 60% е, грубо казано, половината от населението. Не знам, когато изчисляват тези проценти, дали имат предвид 60% от хората, които могат да се вакцинират, дали това е населението им над 16 годишна възраст или включва цялото население. Защото ви знаете, към момента ваксините са разрешени за лица над 16 и 18 години. Т.е. има една доста стабилна пропорция индивиди, които не са вакцинирани и тя си се увеличава в много от страните. Така че разковничето за решение на някакъв епидемичен проблем е бързата вакцинация на много хора в едно и също време. За да може, когато някой се зарази, около него всички да са неподатливи на тази инфекция, да са с достатъчно напрегнат имунитет, с вируса да е в задънена улица. Има ли податливи на инфекцията хора, той ще циркулира сред нас. В задънена улица ли е вирусът сега, поне за момента? Овладяна ли е третата вълна, така наречена, на пандемията? Защото политиците казват, включително и здравните власти, че сме я преодолели. От друга страна обаче болниците, лекарите все още констатират, че има наплив на заболели. За съжаление, отделенията все още са пълни. На кого да вярваме? И двете страни са вярни, просто работят от различен поглед, поглеждат нещата. И политиците, и експертите по здравния менеджмент са прави да виждат, че вълната затихва. Дай Боже! Но знаете, както и при война, има жертви, включително и в последния ден на войната. С оглед, че вчера беше 9 май, има хора, които са загинали на 8 срещу 9 май, нали така? Така се получава и с епидемиите. Това, че вълната отива надолу, че по-малко хора се разболяват, по-малко хора се инфектират, още не означава, че никой не се инфектира. Все още има хора, които се разболяват наново. Освен това, няколко пъти вече го казвахме на много места, че и заболеваемостта, тежката заболяемост, с леталитета след това върват с едно двуседмично изоставане. Така че в момента сме точно, ни се радваме, че са по-малко броя на инфектираните, че броят на оздравелите надвишава вече доста този на инфектираните. Това е добре, това показва тенденцията. Но да, в болниците ще им бъде още тежко около седмица-две. А добре ли е, че всичко отвори? Включително дискотеките. Това смятам, че за година и половина, откакто живеем с този вирус, в България, хайде да кажем година и два месеца, все пак се научихме на основните правила за предпазване от вирус. Всеки закон е добър, но той трябва да се спазва. При мерките, особено когато са много силови, много навлизат в личното пространство и в свободата на хората, се наблюдава и една умора от спазването им. Какъв е смисъла от мерки, които да ги има на хартия, а да не се спазват? А така ли се случва според вас? Не се ли спазва достатъчно мерките? Когато имахме доста по-сериозни от сегашните мерки, имаше частни партита, имаше такива заведения, които си позволяваха да работят. Така че по-добре нещата да излязат на повърхността и да се контролират, отколкото да седат нелегално. Така аз съм привърженик. Казвате, че най-сигурният начин е вакцинацията. Сигурни ли сме вече? Има ли достатъчно научни изследвания, които твърдят, че имунитетът след ваксината, след като се имунизираме, е по-траен и по-силен, отколкото след прекаран коронавирус? Още не можем да кажем това, защото при разболяването става въпрос за заразяване с различна доза вирус. Един се заразява с по-малка доза до вирус, друг с по-голяма доза вирус. Не е също и задължително, че когато си някой те е накащал с по-висока доза вирус, че си поел по-висока доза, че ще преболедуваш и по-тежко. Това зависи от индивидуалните особености на организма, на моментното състояние на организма. Така че при разболяване, ние се разболяваме от различна доза вирус, която е трудно да се определи каква е. Докато при ваксината имаме точно определена доза на
в кавички казано, заразяване с подобието на инфекциозен агент. Така че при ваксината нещата могат хубаво да се калкулират и да се наблюдават. В процеса на изучаване на болестта се установи, че хората, които са карали по-тежко COVID-19, имат и по-силно изразен, по-лесно доказуем, особено антитялов имунитет. Антителата им върчат на високо. Докато тези, които са прекарали съвсем безсимптомно болестта, антитяловият отговор е за кратко, по-ниско е като количество и е по-краткотрайно. Това също не е меродавно, хората са различни. Има хора, които почти безсимптомно, с висок титър на антителата, пък хора с симптоми, по-нисък титър на антителата. При ваксините, понеже всичко е дозирано, нещата лесно се наблюдават и може да се следят, и установяваме за момента, че при ваксинирането се получава по-висок титър на антитяловият отговор, отколкото при хората, които са със средно тежко преболедуване от болестта. Но да не забравяме, че става въпрос само за при ваксина антитела, само срещу ЕСПЕЛ протеина, докато преболедувалите имат цялата широка палитра от антитела срещу почти всички белтъци на вируса, които са антигенно доловени. Това е много важно, което казвате. В такъв случай клетъчният имунитет, например, може да ни предпазва много по-дълго, отколкото хуморалния, което са антителата, които се отчитат и благодарение на тестове. Антителата също си имат своите паметови клетки и при нужда тази памет ще се събуди и ще активира антитяловия отговор. Но просто ние не познаваме много дълго време инфекцията с SARS-CoV-2, но пък познаваме от дълго време инфекции с други коронавируси, тъй наречените сезонни коронавируси, които причиняват леки настинки. И излезе една статия, не много обнадеждаваща наскоро, за един от популярните други коронавируси, 229E, при който се установява, че имунните ни клетки доста бързичко забравят срещата с този вирус и инфекциите с вируса повтарят. Но и друго нещо е установено. Запазени серумни проби на хора, боледували от 229-те преди 20-30 години, и се изследва антителата в тези серумни проби срещу сегашните циркулиращи 229-те, и техните серуми в много по-ниска степен неутрализират вирус. Т.е. за 20-30 години и този елементарен коронавирус се е променил. Така че ще се променя по същото тия начин и неговия братовчет SARS-CoV-2. Ако се сблъскаме сред време с коронавирус, може би има шанс да го изкараме много по-леко, след като веднъж вече сме преживели така среща. Твърде вероятно, и аз, както казвам, това е мое лично мнение. Още не съм го видяла потвърдено от други хора и експериментално, естествено, потвърдено, че може би леките случаи на прекарване на COVID-19 се дължат от една страна на особеностите на организма, от друга страна на вирусната доза, която е взела съответният организъм, и от трета страна на спомените от предишни инфекции с други коронавируси, които е прекарал човек, някакъв кръстосан имунитет е наличен. И то е доказано това. Какво ни гарантира, че дори новите възможни ваксини, които и в момента се разработват, защото Pfizer и Moderna работят по трета доза от своите ваксини, насочени конкретно срещу новите варианти, умножаващи се на COVID-19, какво обаче ни гарантира, че те могат да покрият всички такива варианти? Нищо. И също така, нова доза от същите препарати ли би била по-удачен вариант, или по-скоро съвсем нови ваксини? Ще видим. Съвсем нови ваксини няма да бъдат в никакъв случай, защото съвсем нова ваксина означава друг начин, друг деконструкта, носителят на ваксината. Т.е. тези ваксини, за които така най-популярни са, особено в нашата страна, информационните РНК ваксини, и Pfizer, и Moderna работят евентуално по апдейтване, актуализиране, така че да може в ваксината да се носи информация за тези нови варианти, които в момента циркулират по света. А какво се добавя в тези ваксини? Можете ли да ни обясните? Значи, практически тези варианти се различават в някои от аминокиселините, които изграждат S-белтък. А тези аминокиселини се кодират от съответната информационна РНК. Кодирането става с помощта на едни буквички, нуклеотидни бази се наричат, и практически различните нуклеотидни комбинации от нуклеотидни бази дават различни аминокиселини. И всъщност се променя така кода,
кои точно буквички да бъдат в строежа на информационната РНК, която участва в ваксината. И обхваща по-широк диапазон от тези варианти, за които говорим. Този вариант, който се заложи. Вече. В момента ваксините, с които сме ваксинирани, които в момента се ваксинират, са разработени за варианта на оригиналният Ухан, нали, родителският щам, който родителски вариант, който възникна в Ухан. Доказано е, че тези, които носят мутацията там 614, така, неутрализират антителата, образувани срещу оригиналния вариант, неутрализират идеално тази мутация. Че антителата, образувани срещу родителския вариант, неутрализират идеално британският вариант. И с малко по-ниска степен неутрализират африканския, южноафриканския. Но не, че не го неутрализират изобщо. Просто с малко по-ниска степен. Вирусът обаче може да мутира още много хиляди пъти, да. Нали така? Да. Отслабва или се засилва неговата сила? Това зависи също, това са такива еволюционни на популационно ниво механизми. Колкото ние му позволяваме повече на вируса да се намножава сред нас, той увеличава своята генобаза. Циркулирайки сред нас, ние му даваме възможност той да мутира, да се адаптира. Да се адаптира към нашите имунни, срещу антителата ни, към особеностите на организма човешкия. Така че единственият начин да спреме тези мутации е да ограничим до минимум циркулацията му. А циркулацията му може да стане чрез едновременното вакциниране на много хора, да станат имунни към вируса. Могат ли всички тези мутации да бъдат изследвани, след като са толкова много? Те, сега, мутациите, които ни засягат, се намират в тъй нареченият домейн, срещу който се образуват антителата, неутрализиращите антитела. Това е същото място, с което и вируса навлиза в клетката гостоприемник, с което се захваща за рецептора. Така че това е неговия ключ. Това е един секретен ключ. Един секретен ключ, както и да го шлифоваш, да му променяш кодировката, той все пак трябва да продължи да може да отключва съответната секретна брава, която притежава клетката. Така че и вируса има някакви коловози, в които да има право да мутира, защото мутира ли извън този коловоз, който му позволява да отключи, той ще се самоубие. Има ли български вариант на COVID-19? Има български изолат. Тоест, намерена е една неприятна мутация, която води до аминокиселинна замяна на едно неприятно място, за което се знае, че тези аминокиселини на това място водят до по-ниска неутрализираща активност на съществуващи преди това антитела. Т.е. може да се каже така резистентен към ваксини и вирус. Обаче той е изолиран само в един човек. За да стане вариант, този вирус, който сме доказали, нали, този изолат, трябва да го докажем и в други хора, които да имат епидемична връзка с него, с първия, нали, първоначалния. Такова нещо за сега няма, но все още проучваме. Просто казвам за сега. На 10 май не сме установили друг човек, който да има такъв вирус с тази мутация. Така че за момента това е изолат. Тъй като говорим за варианти, за генетични линии, те са различни от щамове. За да бъдат щамове, вирусът трябва да се да е много развие различен. Много различно. Може би, за да ви стане ясно, коронавирусите са 7, които са циркулирали и циркулират сред хората. Един от тях вече не циркулира. SARS коронавирус, първия, 2003-2004 година. Той вече наистина не циркулира. Е, SARS коронавирус, онзи от 2003-2004 и SARS коронавирус 2 са два щама в един вид. Така че щамовете са това. Първия SARS коронавирус от преди повече от 15 години и сега SARS коронавирус 2. Други щамове във вида за момента няма. Това, което засичаме ние, са варианти. А има ли възможност при продължаване на мутирането на този щам да се получи нов щам, който да е по-опасен? Разбира се, че има. Винаги това е
Просто за първи път нашите технологии ни позволяват да виждаме еволюция в реално време. Нещо, което Дарвин се е досещал, наблюдавайки различните животни, лека по лека се понучихме да наблюдаваме еволюция в реално време, изучавайки вируса на спина, а сега с SARS-CoV-2 просто се впрегна страхотен научен потенциал и гордея се, че работя в Центъра по заразни и паразитни болести, защото ние сме една от брънките на този световен научен потенциал. Нашите данни се качват в световните бази данни, т.е. ние участваме също равностойно в изучаването на вируса и сега имаме това щастие да гледаме еволюцията в реални измерения. Аз се надяваме в бъдещ момент и на българска разработка на ваксина срещу COVID-19, защо не е лекарство? Еми, защо съм скептична? Защото това означава много пари. Това много ли е единствения проблем? Да, и т.е. нещо да е изолирано българско, може би нямаме икономическия потенциал за това, но като част от огромни международни колективи, виждате, че дори и ваксините, за които говорим, които получиха разрешение, са също част от разработки на международни колективи и производство също на международни концерни. Много ви благодаря за това гостуване. Ние със сигурност продължаваме да следим темата, така че се надявам на нови срещи с вас. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health, единствената здравна телевизия у нас. Аз съм Неда Василева. За да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.